Наръчник за справене с чудовища, динозаври и други страшни неща е книга за майки и татковци, баби и дядовци, лели и чичовци, за по-големи братя и сестри и за всички специалисти, интересуващи се от емоционалното и психическо развитие на детето. Защото целта е да послужи като оръжие в неравната битка с страха в името на благополучието и щастието му. Като тук детският психолог и терапевт Теодора Пампулова ще ви даде куп идеи как да помогнете на собственото си дете да бъде по-смело и уверено, изправяйки се срещу непознатите и страшни неща, които съществуват. Ще попаднете на истории от частната практика на психолога, свързана с детските страхове и тревожността, а също ще прочетете и за впечатленията на децата, които са посещавали или продължават да посещават стая на емоциите в град Пловдив. А прилагайки някои от игрите и упражненията, описани в книгата, ще се справите с детските страхове по един нестандартен, интересен и наистина забавен път. Защото наръчник за справяне с чудовища, динозаври и други страшни неща съдържа 170 забавни и интересни начина за опознаване и справяне с детските страхове.